Здравейте! Продължаваме с нашата серия Мозейко в къщи. Може би ви се е случвало да гледате през прозореца и да се любувате на едни много впечатляващи образования, които изглеждат малко като захарен памук. Имам предвид, разбира се, облаците. Облаците представляват интерес за една наука, която е известна като нефология и тя е един от клоновете на метеорологията. А метеоролозите се интересуват от всички процеси, които се случват в атмосферата. И благодарение на тях синоптиците са в състояние да ни информират какво ще е времето през следващите дни. Днес аз съм си поставил за цел да си изготвя едно специално облаче в буркан. За целта, първо ще запаря ето тази крачка кибрит. Ще я пусна сега в този буркан. Ще налея малко гореща вода. Сега ще поставя отгоре ето това фолио. А най-отгоре ще сложа и малко лед. Наблюдавайте какво се случва в средата. Виждате ли го облачето? Облакът всъщност може да е много близо до земната повърхност и тогава просто го наричаме мъгла. А защо ни бяха необходими въпросните материали? Облаците са участъци въздух, които са наситени с много вода. И разбира се, благодарение на каната се здобихме с водна пара, но понеже водата има свойството да се захваща с голяма охота за всички неща около нея, имаше нужда и от прашинка или сажда. И с тази прашинка или сажда се здобихме благодарение на крачката кибрит. Нарича се аерозол или зародиш и около нея се натрупват водните капчици. А за да се получи наистина един много впечатляващ облак, трябва също така в определен момент водната пара да се издигне нагоре и да стигне до такъв участък, който е много студен. И там се случва един процес, известен като кондензация, при който едно нещо от газообразно агрегатно състояние преминава в течно такова. И това ни дава обяснение защо имахме нужда и от тези речета. Този експеримент може да го повторите и в домашна обстановка, в присъствието обаче на родител. И силно се надявам на по-късен етап и да се видим и в Мозейко, където заедно с моите колеги ще ви покажем и други вълнуващи експерименти. Много ви благодаря за вниманието и до скоро!